какво прави, шефче? Аре бе, Репа, аре бе. Колко време ще чакам? Какво става? А? Носиш ли? Носа. Виж ги, шеф, виж ги, много са хубави. Абе, Репа, тия що не се чупат, бе? Ама шефе, защо трябва да се чупат? Как да не се чупат? Как ще извадим брашното отвътре, ми кажи? Шефе, какво брашно? Ти не ми ли каза шах да купа? Абе, Репа, нали ти казах брашното да сложите вътре да го скриете, бе? Ама шефе, аз разбрах, че искаш шах да ти взема. Леле, Репа, леле. 200 000 лева за едно шахче си похарчил. Ма шефе, аз разбрах, че това е бонус, бе. Какъв бонус, бе, Репа? За какво ги похарчи, ми кажи? Какво бе, шефе? Вземах си една лада с ботало. Вземах шахчето много, нали ми казах шахче да взема. Цай си купих, гледай, какъв съм готин с тях и риската. Какво ще кажеш? Това е тая лада за 200 бона, бе, Репа. Не бе, шефе, бе. В смисъл, ладата не беше за 200 бона. Ладата беше за 40. Очилата бяха 1500. И риската беше 3 бона и шахчето 20 лева го вземах от женския. Не ти ли харесва кафе готин? Дай направим една игра, ще виж колко ще го заобикаш. Айде, давай. Избери си белите или черните, шефе. С кои ще играеш? Добре, бе, Репа, айде, така, дай изиграем ли нещо. Репа, и ти очува, като играем. Да, шефе. Аз само ще скоча до туалетта, нали си на ход? Смисли го и... Да. Шефче, игра ли шефче? Да, ти си. Шахмат, шефе! Репа, излез веднага! Изчезни ми от погледа, не мога да те търпа, ходи си, карай тъпата лара с ботало с тази грозна риза и женски очила. Ще те убия, ако се вернеш. Чао, шеф. Чао. Звъни ми като ти потрябва. Добре, стига. Фаровете са изключени! Носа! Добре, дай да го видим. Аре бе, Репа. А защо не трябва да се чупат, бе? Защо трябва да се чупат, бе? Как да не се чупат? Как ще извадим брашното отвътре, ми кажи? Какво брашно, бе, шефе? Абе, Репа, нали ти казах брашното да сложите вътре да го скриете, бе? Ама какво брашно, бе, шефе, нали? Нали каза шах да ти взема? Леле, Репа, леле. Не шах да скриете брашното, фигурките да го прекараме през митницата по... Абе, шефе, аз разбрах, че искаш Репа, шах. ще те убия, бе, Репа. 200 000 лева за едно шахче си похарчил. Чакай малко. Това бонус не беше ли? Кое? Да. Но защо трябва да се щупат, бе, шефе? Как да не се чупат, бе, Репа? Как ще извадиме брашното отвътре? Какво брашно, бе, шефе? Нали кажа шах да ти купа? Ама, шефе, защо трябва да се чупат? Как да не се чупат, бе, Репа? Как ще изкажеш? Шефе, какво брашно? Ти не ми ли каза шах да купа? Абе, Репа, какъв шах, нали ви казах да скриете брашното в фигурките, бе? Ама, шефе, аз разбрах, че искаш шах. Смисъл, шефе, аз разбрах, че това е бонус, бе. Смисъл, аз разбрах, че Абе, какъв бонус? 200 000 лева? Кой ще даде на тебе толкова пари бонус, бе, Репа? Леле, шефе, мале. Ще те убия, бе, Репа. Дай поне, гледам малко се ядосал. Абе, какво съм се ядосал? Дай едно шахче да направя. Абе, шахче, мани шахчето, откъде толкова пари ще даде? Айде, се успокоиш малко, шефе.
Казвам ти. Какъв бонус, бе, Репа? За какво ги похарчи, ми кажи? Абе, купих си една лада с една... Какво беше, бе? Лада с бутало. Купих си лада с бутало, очилата и гледай каква риза си вземах, шефе. А, и шаха, шефе, и шаха. 200 бона за лада, кой дава, бе, Се малу? хилиш обаче. Дай пак, 200 бона за лада. Спри за малко, че е сега момента, нали знаеш? Не бе, шефе, бе. В смисъл, ладата не беше за 200 бона. Ладата беше за 40. Очилата бяха 1500. Абе, какви сте я пластма, аз... Ох, Виж, какво ще го правя. ох, леле. Та, какво да ти кажа, смисъл... Абе, не бе, ладата беше... Не бе, шефе... Да. И риската беше 3 бона и... Шахчето 20 лева го вземах. От женския. Не ти ли харесва, бе, шефе? Аре, дай направим една игра, ще видиш колко ще го заобикаш. Айде, давай. Избери си белите или черните, шефе. С кои ще играеш? Какво направи с 10 хиляди, бе, Репа? Абе, шефе, нали разбираш, аз ладата, еди колко си там, не помна. За ризата дадох еди колко си. За това дадох еди колко си. Леле, каква е тая лада за 200 бона, бе, Репа? Не бе, само 100 е ладата, бе. И 20 лева за шаха дадох. Не ти ли харесва кафе готин? Айде, сега ще направим една игра и много ще го заобикаш. Черните ли искаш? Репа, много си Или глупав, белите? Репа, много. Не бе, шеф, сериозно. Дай направим едно шах, че много ще ти харесва. Сега реакцията и те изгонвам се едно, така ли? Така трябва да е. Реакцията какво? Нещо от сорта, нали? Какво? Ти го въдеш. Най, все едно съм подскилкнат. Репа, излез веднага! Изчезни ми от погледа, не мога да те търпа, ходи си, карай тъпата лара с бутало, с тази грозна риза и женски очила. 2 дена да не ми се явяваш пред очите, не мога да те понасям. Ще те убия, ако се върнеш. Марш, вена! Много тропа не е много, не знам си какво, не знам дали... Повиках, ходи си вземи ладата с буталото, па!